Сега ще имаме една среща с българският Дениро. Наживо в елита. Направо изваден от Народния театър, тук при нас е Антон Радичев. Здравейте! Много ми е драго така, че съм тук при вас. Виждам много така приятни, усмихнати физиономии, усмихнати хора. Това за мен е така удоволствие и радост. Защо го няма? Сега си спомням така мои си неща на моя образ от Клопенел. Сърцето, като се сетя вече. Значи, понеже много уважавам жената, значи, понеже тя ме уважава, и така аз взех на жената, че направим в една застрахователна компания пълно каско, една застраховка пълно каско. Сега вече съм спокоен. Може да си я чукат колкото искат. Отляво, отдясно, отпред, отзад, застрахователната компания плаща. Ама жена живот. И сега ме записана в едни курсове по екстремни спортове. И ще ме води на най-високия мост на Витиня да скачам без предпазно въже. Не, много ме уважава жената, къса ми сърцето, като се сете реч. Значи, жената преди известно време се кача в автобуса и иска да си продупчи билетчето. Те къса ми сърцето, като се сете за тази. Значи, обаче, дупчачката не работи. И в този момент я фаща един контрольор без пукан билет. Тя му обяснява, че дупчачката не работи и той, понеже е много добър човека, я фаща за ръчичка и се я води в къщи да изпука билета. Значи, да й продупчи билета цяла нощ, дупчи, не къса ни сърцето, като си представя кой преживяла, милата Боже. Оня ден, като се прибирам, я заварвам в спалнята жената с двама контрольори. Понеже ще ли да излизат в отпуск контрольорите и дошли каквото има билета и го продукчат, за да няма глобява, защото ще да ги замества един много лош контрольор. Не къса ми сърцето, като си представя, значи какво преживява жената, Боже! А сещат се и за друго нещо, че жената, там също ми се къса сърцето. Значи, заведох жената на море. Аз съм в барчето, си пия бирата, а тя на плажа. В един момент от морето излиза един чужденец от Европейския съюз. Ама това още преди да се присъединим, преди да сме вече и ние европейци. И той веднага и се представя чужденеца, понеже те възпитани от Европа, значи от Европейския съюз, веднага и се представя и жена ми веднага се присъединява към него. Понеже това е било приоритет тогава, иначе се присъединяваме. И така се присъединила към него в хотелата цяла нощ. Къса ми сърцето, като знам какво е преживяла. Ма какво да се прави? Това си изисква от правителството. Това е положението. Да сте живи и здрави. Сега ще ви изпея една моя песен от Клопенело. Мисля, че... После пак да мога забравя живота скоро. Пия съм, но любовта скоро. Без любовта